Луд, къде отиваш, бе? На къде, бе? Само да съвири масичката на питчиците. Иди ли бе, Супал? Гъбки, реща, яйчица, мръвчици и Луде отива на работа. Браво, работа! Браво, работа! Снимай часовника, се вика Отива да по работа. Чакай, ще зумна. Яка! На къде е Чипчовен? Бъстава ме спрати. Ай, чао, цари. Къде отиваш? Имам... Трябва да я тук на станцията, заредя. Часът. Охо! Рожден ден, рожден ден. Пак напитките. И лудя. Напитките лудя. Напитките лудя. Къде е? Не, отивам до туалетна. Приятна работа! Яко! Яко, яко! Приятна работа!